Здравейте, намирам се в Малайзия и тук зад мен е музеят на град Троя. Ще не си подплюват, билетите за музея са по 27 евро. Както виждате зад мен на макета на обекта, самия музей е разположен върху древно селище и част от стените се виждат къде са били, а вътре в него са изложени някои артефакти. Отиваме на там. Това е археолога Франк Галвет, който се счита за откривателната. Музеят е под формата на куб с странични улеи, които се плъзгат без стъпала. Доста интересна вътрешна архитектура. На втория етаж виждаме няколко бюстови и в среден ръст римския император Хадриан. Всеки един детайл от този саркофаг е внимателно изрисуван и представлява история, която разказва. В дигитализацията на самия саркофаг са изобразени всяка една от сцените и обяснена какво се разказва в нея. Нека да го гледаме по-внимателно. Обърна внимание на интерактивната визуализация на саркофага, която обяснява всеки един от елементите му, като показва анимирано и с информация всеки детайл от саркофага какво означава. В музей има и доста добра направена добавена реалност на бита на тогавашните хора. Когато са изобразени корабоплаването и търговията по това време, като са дадени макети на кораби, с които се извършва търговията, както и с бойни кораби по време на Троянската война. Музеят беше сравнително добър, доста висока цена, имаше минимално количество артефакти, които са необходими за такъв музей. Архитектурата е доста добре измислена, но изпълнението е доста зле. Довиждане!